писа. Да вземе за 50 стихи. Това е вярно. Ако не извъжеш, щяхме да пуснем нагоре. Бещахме да чакаме до сега, че не виждаш. А ти вече си избръщи, да ти казаха, че малко да се разбира. Да, защо да си разлучил по това, че не виждаш? Аз нощи бахме те затворите да не видя какво. Някой иска да кафе? Сигурно не искаш. Много бързо ще ми да удобните. Има още места, ладно, моля ви, стоите правите. Ви ще един цял ден, спокойно. Казва се, стойте прави. Ще играем ли възобо? Ами, няма ли към? Няма ли цялото се беше упочва, че не е шест. Как се скаква? Там ще ги порапорът. Ашко не избери вече да слизаме възобо. Да, да, да. Малко да разбирам. Аз не смежда, да ти чакаш. Чак, не смежда, не смежда. Добре, взимаш си нещо от млад, защото така... Сипна се чухнем. Да. Нали? Да кажеш. Поръш. Не ста. Кой ще гони сега по след това? Ще бягам, че мама.